Неговата рождена дата е 25 декември 1847 година, а мястото – скромна стая в двора на Калоферската църква Света Богородица. Христо е първородният син в многолюдното след това семейство на учителя Ботьо Петков, карловец по рождение, виден възрожденски общественик, книжовник и просветен деец, и на Иванка Стайкова-Дрянкова, будна и силна духом калоферка. Своите детски и юношески години Христо Ботев прекара в Калофер и Карлово. Той расте сред красивата природа в подножието на Стара планина, играе с връстниците си из прелесните кътове на родния край, прекосяван от буйните води на река Тунджа. В Калофер Христо Ботев опознава най-напред нерадостната съдба на своя поробен народ, сблъсва се с социалните неправди и робския гнет, за да отбележи по-късно: в Калофер познах аз чорбаджият и сиромаха, турчина и народа. Споменът за родния град и за родната среда остават завинаги живи в съзнанието на поета. Доби образование в Русия, Ботьо Петков имал горещо желание да изпрати първородния си син на учение във великата славянска страна. За тази цел той търси подкрепата на руския вице-консул в Пловдив, българина Найден Геров. С негово съдействие Христо Ботев получава руска държавна стипендия. В гимназията Ботев учи до средата на 1865 година, когато стипендията му е спряна. Това става по искане на българското настоятелство в Одеса, с което младия българин влиза в конфликт заради свободолюбивите си революционни възгледи. Годините прекарани в Русия са за Ботев време на съзряване, на идейно израстване и формиране на личността на революционера, борец срещу социалната неправда и тиранството. През втората половина на следващата 1866 Христо Ботев става учител в село край Болград, заселено с българи. Краткото пребиваване в селото оставя усилените спомена за младия учител-революционер. В началото на 1867 година, отдалеч на Бесарабия, Христо Ботев се отправя към родния Калофер, за да подпомогне изпадналото в беда семейство да чуе последната воля бащина. В Калофер възмъжалият вече Христо Ботев замества за кратко време в училището своя застарял от грижи и болести баща. Дружи с местните младежи, учи ги на военни упражнения, води бунтовническа пропаганда. На 11 май 1867 година при честването на големия народен празник, Деня на славянските просветители Кирил и Методий, в двора на Калоферското училище Христо Ботев произнася ярка революционна реч. Думите му намират силен отклик сред народа. За неговото слово се заговаря в целия град. Злобата на чорбаджиите се засилва. Опасността за младия Ботев става все по-осезаема. По-нататъчното му оставане в Калофер е твърде рисковано. По настояване на баща си Христо трябва да се върне в Русия и да продължи образованието си. Това е и неговото силно желание. С трудно събраните оскъдни средства през есента на 1867 година Христо напуска. Този път завинаги родния град и през Северна България се отправя за Русия. Пътят на младия революционер минава обаче през Румъния, обетованата земя за българските революционери. Та скитник ходя, злочестен Ази, и срещам това, що душа мрази. През есента на 1867 година при Гюргево Христо Ботев стъпва на румънска земя. По това време патриотичната българска емиграция, обхваната от трескаво напрежение, възбуда. Плановете за нови действия срещу чуждото господство поглъщат нейното внимание и сили. Младият Ботев е запленен от онзи революционен възторг и оние трогателни надежди, които въодушевляваха тогава нашата емиграция. Липсата на средства, за да продължи образованието си в Русия, и пламенното желание да се посвети изцяло на борбата за освобождение предопределят оставането му в Румъния. Започва най-бурния и най-съдържателен период от живота на великия българин. Неспокойният път на общественика революционер изпълва десетилетието, прекарано в емиграция. От есента на 1867 до бунтовната пролет на 1876. Непрестанни усилия по издаването на революционни вестници и разгръщането на широка революционна пропаганда за организиране на емиграцията и подготовката и за въоръжено въстание в България съпътстват неговите дни. Нищетата и тежките условия, които съпровождат непрестанно живота на поета, не сломяват силите му, не прекършват убежденията му, не го отклоняват от избрания път в служба на народа и отечеството. Участва в издаването на множествено революционни вестници, като Тъпън 1869, Дума на българските емигранти, в който са публикувани едни от най-ярките му публицистични и поетични творби: Свобода, стихотворението Дялба, Дунавска зора, стихотворението Към брата си. На 5 май 1876 той отпечатва първият брой на революционния вестник Нова България, в който е поместено и стихотворението Дякона Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная,
Ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Със своята дейност и творчество в годините на емиграция като гениален поет и публицист, Христо Ботев дава колосален принос в осъществяването на основната историческа задача на своето време. С това той оказва могъщо въздействие върху умовете и сърцата и на следващите поколения, става вдъхновяващ пример за всички, които ратуват за правда и свобода. На обикновените заложби на Христо Ботев, неговата целеустремена и обаятелна личност и великото му дело, изявени тъй ярко в емигрантските му години, правят от него, както е сочено не един път, най-пълното и недадминато по своята красота и сила въплъщение на бележитата възрожденска епоха. Жив е той. Жив е. Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана. Юнак в младост и в сила мъжка. Пламъците на априлското въстание все още горят, когато на 17 и 29 май 1876 г. четата на Христо Ботев стъпва на родния бряг. Израз на волята за борба на патриотичната българска миграция, тя идва за да влее своите сили във въоръжената борба на възстаналия народ. Със съзнание за отговорност и непоколебима воля за борба, Христо Ботев отдава всички сили, ум и енергия в подготовката и организирането на четата. С чувство на изпълнен дълг той поема и нейното ръководство. Великата идея за освобождението на поробеното отечество, обичта към народа и дълбоката привързаност към свободата обединяват в едно цяло четениците, които произхождат от всички краища на България. Незабелязано на групи като обикновени пътници, те се качват на австрийския пароход Радецки от пристанищата Георгиево, Зимнич и Бекет. Един изплутени те се превръщат в една дисциплинирана чета, която осъществява безупречно смелия план за завладяването на парохода Радецки. Подчинен на въстаническото командване, корабът спира на избрания бряг. Походът започва със словото на войводата, произнесено на Козлодуйския бряг и клетвата на борците. В усилен ход четата се отправя към Балкана, преследвана непрекъснато от черкези и башибозуци. На 18-30 май дружината, изпреварила врага, заема позиции на възвишението Милин камък и влиза в първото продължително и ожесточено сражение, наситено с героизъм и себеотрицание. През целия ден въстаниците водят упорит бой, падат и първите жертви. В нощния мрак четата разкъсва неприятелското обкръжение и се оттегля към местността Веселец. Тук на 19-31 май, необезпокоявани от неприятеля, въстаниците отпочиват от дългия път, от тежкия бой и безсънните нощи. Епична и саможертвена е борбата във Врачанския Балкан. В ранното утро на 20 май 1 юни 1876 г. преследваната чета се изправя срещу организирания и многоброен неприятел. Жесток бой пламва в поножието на върховете Камарата, Купена и Околчица. Ботев ръководи сражението на връх Камарата, лявото крило на позициите. При вечер, след затихването на боя в поножието на връх Камарата, над долината Йолковица, пронизан от неприятелски куршум, в сърцето загива великият поет и революционер Христо Ботев. На следния ден, 21 май 2 юни, четниците водят още една голяма битка във Врачанския Балкан. Необикновеният десант и легендарният подвиг на четата на Христо Ботев имат огромен и траен международен отзвук. Организирането и действията на четата представляват заключителен и върхов епизод на въстаническата епопея от 1876. Стават въплъщение на освободителните стремления и символ на етнонационалното единство на българския народ. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят. Земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят.